Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите и темите, които изпращате на нашия сайт. Като в тази сесия ще се спра на въпросите, които изпратил Александър Стоев. Той се интересува от това до каква степен технологиите, които се развиват във Формула 1, като аеродинамика, например, след това се прилагат от останалите по-малки формули. И вторият му въпрос е свързан за прякото сравнение в работата на отборите от Формула 1 и Формула Е и дали бъдещето не е 100% в хибридните технологии или в чисто електрическите технологии. Значи, трансфера на технологии от Формула 1 към останалите състезателни дисциплини е много активен и структури, автомобилни структури като Далара, като Рено, например, които могат да използват цялото ноу-хау от Формула 1, за да го интегрират в останалите дисциплини, в които участват, затова са много успешни. Като специално в аеродинамиката има много рестрикции в отделните формули, които не позволяват, например, всички елементи, които се използват във Формула 1 като начин на оформяне на въздух от предните крила с тези вертикални елементи, каскадните секции. Те в малките формули просто няма как да бъдат пряко приложени, за да бъдат по-ефективни и те. Там има определен брой елементи, които да има на предното крило. Все пак, наученото във Формула 1, ако щете, като структури, като боя, с които са боядисани автомобилите, нещо, за което говорихме, за което сме писали и в последния брой на списанието ни, значи тези елементи се ползват и от по-малките формули и то много, много активно, като трябва да отбележим това, че в състезанията с открити автомобили, нали, коефициента на челно въздушно съпротивление е много голям, много по-голям, отколкото в нормалните автомобили. Във Формула 1 то е между 0,9 и 1,1, нали, зависи от пистата. Модерните автомобили са 0,2-0,3. Така че при положение, че във Формула 3, примерно, гумите са по-малки, някои елементи са различни от тези във Формула 1, не се търси такова охлаждане, примерно, на допълнителни електрически системи, коефициентът на челно съпротивление е по-нисък. Силите на притискане обаче са по-малки, защото всички тези допълнителни елементи са забранени. Що се отнася до това дали бъдещето е в чисто електрическите автомобили? Чисто, как да кажа, глобално погледнато, в огромна степен е така, но все още то е доста далечно, това бъдеще на чистото електричество в автомобилите. Докато трансфера на технологии, хибридните технологии със сигурност са настоящето на автомобил и затова използването на подобни технологии във Формула 1, във Формула Е е от изключително значение за цялата автомобилна индустрия. И смятам, че всички други теми, които се въртят в формулата в момента, изместват това толкова важно, толкова полезно значение, ако щете чисто технически на Формула 1 в момента, защото Анди Кол от Мерцедес много подробно разказа колко по-ефективни са двигателите в момента. Реално, един двигател от Формула 1 в момента, 1.6 турбо, изразходва с 50% по-малко гориво, отколкото старите двигатели, които бяха атмосферни само преди няколко години. 50% е намалена консумацията на гориво, при положение, че скоростите са по-високи. В Бахрейн Хамилтън направи най-бързата обиколка в цялата история на пистата. Много, много интересни са тези теми, които са далеч от останалата политика в формулата. И затова благодаря на Александър Стоев за въпросите, които е изпратил.